Ина, 6 меча по Тони, Боби Боев, 10 диска финал с Пехи Бобов. Марела Крал, Марела 7 диска изчека за Бани Марела, търпение. Ванчето 10 жезъл показа, че много работа малко пари Ванчето. Ванчето 10 жезъла, много работа малко пари. 5 чаши бърната. Верислав Волчев, 8 чаши чека за Бани търпение. Евгения Дойчинова, влюбите номер 6 Сирват, Диди Гифт, ученикът самотаж чекане, Сузи, кулата номер 16 прен дума и къща проди без. Започва! 100, 200, 300, 400, 500. 8 чаши чека за Бани Марела. Сузи, 4 Осмица чаш. Изчакване. номер 6 Сирват, Сузи, дяволът номер 15 Сузи, измама магия Сузи. Дяволът. Магия. Дяволът е съвсем друга магия. No, God, please, no! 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 Здравейте на всички! Казвам се Боряна. Днешното видео няма да бъде таро разклад, няма да бъде таро ридинг, няма да питаме въпроси. Искам да поговорим. Искам да поговорим за неща, на които попаднах. За първи път правя ритуал за изпълнение на всяко едно желание с помощта на вълшебната катерица Беатрис. Ех, Беатрис! Изяде хляба на златната рибка! Първо, кратка информация за мен. Занимавам се с таро. Тарото ми е хоби, не ми е постоянен доход. Чета и се информирам повече от 5 години. Моята майка гледа на таро карти. Но тъй като не живея в България, нямам представа какви са цените за таро ридинги. Защо усмях колегата, който видях и защо правя това видео. Аз също имам таро ридинги и с риск да съсипя нечий бизнес, който може би е доста доходоносен. Искам и правя това видео с цел да ви предпазя, тъй като информацията от въпросния ридинг, който се раздаваше като топли баници наляво и надясно за всеки човек индивидуално карта, първо е неясен, второ е неточен, трето е неверен. Самото таро е съвкупност от много науки. Това е символизъм, психология, body language, светознание, астрология, най-вече астрология, нумерология. Всяка една карта е илюстрирана по определен, ясен и точен начин. Нито един символ не е случайен, нито един цвят, който е поставен в картата, не е случайен. И най-трудното в таро ридингите са комбинациите, което означава и причината, поради която правя този клип. Ти няма как да лепваш етикет на някой с една карта и да му казваш това. Това е малко като да запишеш психология, да си купиш учебника и още преди да си отворил учебника и там да започнеш да учиш някакви основни познания, да започнеш. Ти си психопат, ти си идиот, ти си с биполярно разстройство, ти си шизофреник. Общо взето този ридинг, който видяхме, ми изглежда на точно нещо такова. Също, целта на тарото е да ви помогне, да ви даде съвет, да ви успокои или да ви подготви за някаква по-неприятна ситуация, когато тя настъпи, да я приемете по по-лесен и лек начин. Просто не мога да приема, да слушам,
че карта на дявола имаш магия. Защото обикновено, когато тази карта се чете по този начин, тук ще говорим за човек, който ще ви измисли някаква магия, който ще ви накара да се свържете с него след това, ще почне да чисти магия, ще трябва да ходите после 5, 10, 15, 20, 30 пъти. Всяко ходене ще трябва да бъде заплатено и така вие самите наистина от главоболия може да проимате някоя магия, защото ще влезете в един порочен, непорочен, какъвто щете магически кръг и ще Има направена арабска магия, но за радост аз мога да ви помогна. Вземам вашия енергиен двойник и го потапям в живата вода и ви избавям от тези проблеми за винаги. Самата карта на дявол означава зависимости, ниска енергия, манипулация, контрол. Тук може да говорим за алкохол, наркотици, всякаква зависимост към медикаменти, храна. Вече сме толкова зависими от всичко, че просто нямам думи. Зависимостите са страшно много. Зависимост към секс. Тук също може да говорим за чисто отношения, на които се базират на сексуални отношения или дори аз съм имала в практически случаи с... Аз не ги наричам и клиенти. За мен те са приятели. Опитвам се и да помагам на тези, които учат таро. Случвало ми се на приятели да ми изпада тази карта като вид, просто символизъм, че даденият човек е зодия Козирог. Така внимавайте на кой таролог, врачка, баячка и прочие се доверявате, защото обикновено хората, когато имат нужда от помощ, от съвет, от напътствие, те са особено чувствителни на тази тема. Голям процент от тях са готови да дават луди пари с цел тяхната ситуация, трудност, проблем да се решат по лесен начин, но много, много внимавайте с точно такива хора, които тълкуват специално карта на дявола като магия. Аз дадох и образец всъщност в интрото. Осмицата на чаши означава напускане, оттегляне емоционално и самата карта това е Сатурн в зодия Риби, това е ниско проявление на зодиакален знак Риби, тъжните риби, тези, които са затворени и се оттеглят, изолират се. Така че циганска копанарска магия, която много лесно може да бъде изчистена. Кога? Ето, потапям вашата кукла, това сте вие, ви потапям енергийния ви двойник в живата вода и премахвам всякакви магии, уроки и проклятия. Вие сте освободена и изчистена. Уважаеми, общите разклади, защо се навъдиха толкова много? Защото те се правят с цел привличане на клиенти. От един общ разклад информацията да съвпадне пряко с вас е 70 на 100. Защото в тарото има архетипи. Примерно всеки един от нас е имал проблем с колеги или там някаква любовна връзка, в която, защото предимно общите разклади са на любовна тематика, някаква любовна връзка, където там има някакво неразбирателство, някакво мълчание, някой се отдръпнал, бла-бла-бла. Това са буквално общи неща и реално по този начин с общите разклади се прикачат клиенти. След това, ако вие примерно се припознаете в един общ разклад и си кажете, и моята ситуация беше точно такава, я да взема да звъна на тази жена или мъж или който и да е, тук да попитам аз какво ми предстои, как ще се развият нещата и така нататък. В повечето случаи, когато дойде време за самия ридинг, казвам го от личен опит, отново ви казвам, плащала съм си голям процент, кажи какво те мъчи, дай сега тук да видя, това няма стане, онова няма стане. Чисто дори не вникват психологически да бъдат, да не взимат позиция.
масово от тях взимат и позиция дори на съдници. Което тук е много далече от идеята за таролог, защото ти трябва да проявиш разбиране, търпение и толерантност към всеки един, с когото разговаряш, тъй като повечето не си дават сметка, че голям процент от хората ги търсят за помощ, търсят тези таролози за помощ и са в много сензитивна и чувствителна, емоционална сфера, момент и така нататък. Бъдете внимателни. Желая ви късмет, дано това видео ви е дало така полезна информация. Ще се радвам да ми пишете долу в коментарите какво не ви е ясно. Дори комбинации. Хайде да завършим с една хубава комбинация, защото това е най-трудното в таро картите. А с една карта, както казах, ти не можеш да лепваш етикет на някой. Това ще ти се случи, онова ще ти се случи. Защото за таро трябва да има конкретно зададен въпрос. Приключвам с една хубава комбинация от карта на Сон на чашите и императрицата. Тази комбинация означава бременност. Категорично. Ако видите такава комбинация и някой да я чете, като в повечето аз съм и срещала, но не успях да намеря в кои точно видяте, страшно много ридинги, бях срещнала тази комбинация и ридера чете: нова любов, вие ще сте съпругата. Не, драга моя, или драги мои. Тук може никаква нова любов, това си е чиста бременност, която дори може да се породи от еднократни физически забавления. Така че, дързайте! Късмет и до скоро! Благодаря за споделеното време и ви желая успех. Вниквайте в думите и внимавайте какво гледате и слушате. Има върху вас извършено проклятие и то от близък човек. Но за радост аз мога да ви помогна и ще ви изчистя с този специален ритуал на днешния специален 8-ми лунен ден. Луната е в Козирог и аз потапям вашия енергиен войник в живата вода и ви изчиствам и премахвам и разчупвам това проклятие. На 53-я ден ще започнете да усещате благото, доброто, което ще започне да идва към вас.